Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли отново в моя канал. Днес съм решил да приготвя за моето семейство вкусно кисело зеленце с свински мръвки. Сега ще ви покажа как аз го приготвям вкъщи. Първо трябва да започнем с приготовлението на месото. Затова сме си взели свинско, не шарено, по-изчистено месце, 750 грама, което сега ще нарежем на парченца. Нарязали сме месото и сега трябва малко да го осолим преди да го сложим в тиганчето. Слагаме си тигана, слагаме олио, мятаме 2-3 скилитки чесън, добавяме си месото да се запържи малко, трябва да го запечатаме хубаво. Разбъркваме. Добавяме си черен пипер на зърна и 2 листенца дафинов лист. Трябва да се запечата хубаво месото, затова от време на време го разбъркваме. Трябва да го запечатаме от всичките страни. Измихме зелето, изтискахме го хубаво от водата, изрязахме кочана и вече сме готови да започваме да го режем. Нарязваме си го на дребни парчета. Така. Месцето вече ни е готово, така че може да прибавим зелен. Зеленцето ни къкри, през това време сме си рендосили малко морковче, трябва да го добавим и него. Слагаме си една щипка червено пиперче. Много важно, добавяме си доматена паста. Сега разбъркваме внимателно, тъй като количеството е много, гледаме да не изцапаме. Гледаме да не изцапаме печката, защото после ще трябва и много да се чисти. И идва ред на водата. Трябва да си добавим вода, за да може цялото това нещо да къкри на спокойствие. Една чашка, 300 мл вода. И след това наблюдавате внимателно. Извира и добавяте още. Ето го нашето зеленце, вече се е окъкрило. Аромата е невероятен, не може да го усетите, но е просто нещо уникално. Виждате ли просто как се е променил цвета на самото зеле? Станало е прибарено, уникално, невероятно просто. Сега е време да го изсипем в една тава и да го пъхнем да се запече във фурната. Преместваме си зеленцето в тавата. Когато разтилате хубаво зелето по цялата тава, е желателно да разпределите месото и леко да го покриете с зеленце, за да може след това при печенето да не се преизпече месото. Сега аз му добавям и на места по малко масълце. Киселото зеленце с мръвки е готово да бъде поставено на предварително загрята фурна на 270 градуса. Готово е. Вижте просто за какъв цвят става въпрос. Златисто, запечено, невероятно. Такова зеле не сте опитвали до момента. Това е крайният резултат. Надявам се да ви хареса. Като направите рецептата вкъщи, задължително оставете по един коментар отдолу под видеото. Дали ви се е получило, харесва ли ви самата рецепта, аз мога да ви пожелая само на здраве и си пет си по едно хубаво червено винце и се насладете.